Какви са основните идеи, на които гражданите на Добрич ще се радват в бъдеще? Мисля, че вече наистина дойде времето ние да направим уебсайт, да имаме това присъствие в уеб пространството, в социалните медии. И съм страшно щастлив и благодарен, радостен наистина, че има такива хора като моите приятели, организацията 9300, които всъщност ни помогнаха като така една младежка организация, които абсолютно се мобилизирахме около идеята, обединихме се като млади идейни хора, се обединихме около този проект всъщност да създадем нова визия на Центъра за защита на природата и животните. Накратко ще му казваме Зооцентър Добрич и идеята е наистина да имаме присъствие в социалните медии, за да не ни познават само в града, в град Добрич, а да имаме всъщност присъствие в цяла България, да сме познати в на населението на цяла България. Вече хората могат да намерят Зооцентъра във Facebook, в Instagram и в нашия уебсайт, който е zoocentrdobrich.com. Сравнително просто име, както Християн каза, обновеното име на Зооцентъра. Всичко вече е онлайн, дигитално и още в първата седмица ние се радваме всъщност на огромен интерес към тия социални профили. Имаме вече над 2000 харесвания в първите 5-6 дни от нашата активност, което, както хора, които са се занимали, знаят, това е изключително много само за 5 или 6 дни. Така че за сега всичко върви много успешно и смятам, че хората няма да им е трудно да ни намерят онлайн. Какво най-вече ще се качва в тези медии? Най-общо казано, всичко, което прави Зооцентъра, уникално място. Тоест, вече сме започнали да представяме нашите животни. Характерния зубър, енотите, носатите мечета, птиците, всички по-интересни животни вече сме започнали да ги представяме и сме започнали също така да говорим за малко по-големите каузи, в които Зооцентъра участва. Като например опазването на видовете, развъждането на редките коне на Преживалски. И така, в общи линии обясняваме всичко това, което хората трябва да знаят и което прави това място наистина уникално. А защо не са точно тези коне на Преживалски, които са наистина нещо много интересно за този център, логото, а сте избрали бизон? И това е много добър въпрос. Значи, старото лого, Християн да ме поправи ако греша, старото лого беше конете на Преживалски, нали така? Но всъщност новото лого е бизона. И си има характерна причина за това, която ще научите малко по-късно през месец юли. Само така ще загатна на това. И защото това е много рядък вид, който се среща много рядко в Европа, искахме всъщност да направим така един нов поглед на Зооцентъра. Дигитален, да сменим логото, да направим една нова визия. И мисля, че беше и правилно да сменим и животното, което представлява Зооцентъра. До кога ще продължи вашето сътрудничество? До 1 август. И тогава приключва нашата, така да се каже, рекламна маркетинг кампания, с която ние промотираме дейността. Всъщност той започна в началото на юни месец. Започнахме да изграждаме уебсайта, да изграждаме социалните мрежи, да правим това лого. И от 1 юли започнахме да рекламираме, най-общо казано, в медийното пространство онлайн това. И това ще приключи на 1 август, където ще предадем всичко на Християн. И вече той ще го стопанисва, така да се каже. А след това кой ще се занимава с поддръжката на социалните медии, които са вече собственост, да кажем, на Зооцентър? Ами основно аз ще продължа, като сестрата на Мартин също ще ни помага. Мисля така да обявя възможността, някой ако иска, който завършва, може би все още в Добрич, примерно от езикова гимназия или от някои от другите гимназии, ако някой има желание да бъде като тип асистент, да помага с тези, с това присъствие, аз съм напълно отворен, така или иначе имам доста ангажименти, така че това би ни помогнало. Ще се върна към логото. Всъщност бизон, европейския бизон, или иначе казан зубър, е не по-малко важен от консервационна гледна точка вид. Също е много рядък. В момента има около 5700 броя в цял свят. Всъщност в 60-те години те почти са изчезнали, са останали 10 бройки по различни зоопаркове. Оттам започва тяхното развъждане и в момента има доста, като голяма популация в Полша, в Беловежкия парк. И всъщност аз комуникирам доста време с тях, като съм споделил, че имаме само една женска зубърка. Тя се казва Люба и всъщност нашето лого е създадено от Деница Рангелова, като
това не е просто една картинка на зубър, а тя всъщност се очертава точно нашата бизонка и това го прави много специално. Тя може предполагам да разказва. Да, бих искала да науча как точно успяхте да очертаете точно Люба. Ами, по-скоро реших, че няма смисъл да очертаваме бизони, които реално не са точно нашият. И въпреки, че започнахме така, реших, че е най-добре просто да го направим колкото се може по-персонално за нашия си зоопарк. И в последствие всъщност направихме нашия бизон. Също така започнахме с нашите мечки, но нали, той, както каза, просто бизон е доста по-уникално животно за... Аз изхождам от това, че човек като види бизон се сеща за Бафлобил, за Америка някакси, като че ли е далеч от нашата родна тук природа, от тая гледна точка. Това е интересното, че всъщност това е европейския бизон, който е най-голямото преживно и така земно животно на, в нашите земи, нашия ареал. Така че местен вид е от много, много важно, много голямо значение. Конете на Преживалски, знаете, те са в така, южните части на Монголия, пустинята Гоби, северните части на Китай. А не бяха ли интересни двете мечки, с които най-вече е популярен? Кафявата мечка е много разпространен вид и смятам, че много други компании, дори които не са свързани с опазване на, да кажем, на животните, на видовете, на околната среда, също използват облика на мечка. Така че смятам, че това е малко по-комерциален вид, да кажем. А и мечки има във всеки друг зоопарк. Всъщност европейски бизон има само в Добрич. Както каза и Мартин, ще има изненада към края на юли месец, така че всъщност аз съм загатнал до сега, че очакваме мъжки бизон, така че когато това се случи... Люба ще си има съпруг. Ще има партньор вече, да.